Не се страхувай с автоми водещ Васил Василев. На 9 декември очаквайте за парламентарната бутафория с отвращение. Да се завърнем в бащината къща. Президентът Радев награждава Васил Василев. В студиото екс-шефът на специалните служби НАТИВ с разтърсващ геополитически анализ за радикалните промени в света. Гледайте ни! Това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.